Mr. Laszlo Antsin, please come to the referee's table from Hungary. The winner is Sisvadzen Nikolas, Georgia. Станахме свидетели на победа на гражданеца. Много експлозивен и силен гражданец. Laszlo Antsin from Hungary, please come to the referee's table. Като цяло гражданската школа е една от най-добрите в Европа, а що не е в света. Страхотна техника от украинеца. Използва тежестта и засилката на унгарския състезател. И го дръпна. Вижте отново. На старта. И дръпна. Страхотна техника. Украинците също са доста... доста силни в сумото, като горе-долу всеки един спорт. И като говорим за федерациите по сумо, мога да кажа, че Българската федерация сума е в топ 3 в света, може би след японската и монголската, но като си има предвид в професионалното сумо, имаме представители в лицето на Даниел Иванов Аояма, който вече 9 години 10 е там, в Япония, в най-сериозното ниво Макучи. Напоследък страдаше от доста контузии, но пак е във форма и мачка. First place Gogo Churi Shamili, Georgia. Second place Zanetti Enrico, Italy. Third place Vyun Vladislav, Ukraine. Second, third place Sisvadzen Nikolas, Georgia. Също така имаме и трети представител на сумото в Япония, в лицето на Венци Торакио, той е от Пловдив. В момента е в третата дивизия на Япония. И се надяваме да е най-новата звезда на японското сумо. Не забравяме за първия българин в Япония, Калян Махлянов, Котошо, който вече е треньор и има собствена школа. Точно там, в тази школа е нашия третия българин Венци, който има честа Котошо. Калян Махлянов е мой треньор. Очаквани сме на тежката категория на жените до 23 години. Чуваш се? Аз се чувам.
До мен току-що седна и Пенчо Дочев. Той също ще ми помага в коментирането на някои от срещите. Пенчо е вече и той дългогодишен състезател по сумо в националния отбор, европейски шампион, трети на световно. Но нека той да каже малко повече за него. Добър ден, драги зрители на Българската федерация по сумо. Казвам се Пенчо Минчев Дочев. Европейски шампион, трети на световно от 2014 в Китай. Както виждате, домакини сме на Европейското първенство по сумо 2018 година в град Пловдив. Очертава се едно доста сериозно състезание с доста добра конкуренция. Утре се бориме мъжете и жените. Утре ще се боря в категория до 85 кг мъже. Пожелайте ми успех. Стискайте палци. За първото място се бориме. Above 95 kg under 23 women. До мен е един от най-заведените сумисти Иван Качаков. Той е по-старши от мене. Сумото. С доста европейски титли зад гърба си. Медали от световно първенство. Пенчо, стига толкова. Знаеш, дай да обсъждаме състоянието. Сега е зад жените до 23 години в тежката категория. Състоятелката от Русия. Русия с доста голяма делегация. Ladies and gentlemen, I would like to remind you that if you want your athlete to take part in open category and team, please go to the referee's table. Благодаря на най-големия сумист в момента Даниел Иванов Аояма. Пращаме му поздрави от България, както и той ни праща от Япония. Дани, стискай палци, утре ще мачкаме. Сега наблюдаваме две състезателки от Русия. Ако не сте наясно, в европейското сумо може да участват по двама човека в категория от една държава. Елизавета, Украина. Сега е зад представителка на Естония и Украина. Доста са тежки тези момичета. Корави. Да. Ето естонката, може би около 120-30 кг. Подготвят се за срещата.
И победа за Естония. Дали не се ударя стонката? Не. Просто е трудно да стане. The winner is Pahkel Kai Estonia. И ще получи Моренко, доста... Моренко, Елизавета, Украин, Артамонова, Татьяна, Русия. Получи доста атрактивно хвърляне. А сега чакаме срещата между едната от рускините и украинката. Както виждам, състезателките са 4 в тази категория и ще трябва да играят срещи всяка срещу всяка. Здравейте от нас! Здравейте! Ще трябва да играят всяка срещу всяка, за да определят първо, второ и трето място. Сега спрях срещата, защото съдията беше казал хакьой, което превод на български означава сватката да започне. Съдятелките избързаха и затова ги спряха. Ето сега вече сложиха ръцете и двете на земята и както виждате, рускината победи. The winner is Artamonova Tatiana Russia. And now, Pahkel Kai, Estonia, Danilina, Ksenia, Russia. Сега очакваме с интерес другата рускиня и доста колоритната естонка. Със сигурно ще е оспорвано. В момента виждате трима национална отбор на Полша. И ето, двете създателки са готови. Виждате спорна схватка. Естонката е доста тежка, но ето че рускината победи, невероятно. Рускината показа по-голям опит и техника и затова тя победи. Не всеки път е задължително, когато състезателят е по-тежък, дори с 20, 30 или 40 кг да победи. Сумото затова е толкова интересно за зрителите, защото свършва бързо и повечето пъти е с неочакван край. Данилина Ксения, Russia. Моренко и Елизавета, Украин. Тук се очертава още една спорна среща между рускинята и украинката. Thank you.
Тук май украинката се контузи. И но... победител Украина, макар и с ударен нос. Сега гледаме повторението на срещата. Чиста победа за Украина. Да. And next fight. Артамонова, Татьяна, Russia, Пахкер кай Естония. Тук се очертава отново една оспорвана среща между рускинята и коралата естонка. И сега започва срещата. От това първенство, европейско първенство, ще се определи състава за световното първенство в Китай, Тайван. И победителка е рускинята, категорично. The winner is Artamonova Tatiana Russia. Отново показа по-голяма техника срещу коралата естонка. We finish fight in this white category. First place Danilina Ksenia, Russia. Second place Artamonova Tatiana, also Russia. Third place Pahkelkai, Estonia. And fourth place Morenko Elizaveta, Ukraine. Както чухте, в тази категория първо място за Русия, второ за Русия, трето място за Естония и другото трето място за Украина. Така приключи тая категория. Now category above 115, under 23, men. Сега започва категория до 115 кг във възраст до 23 години. I would like to remind you about open and team category. If you want to take your athletes take part in this white categories, please go to the referee's table. And first fight, Faisif Yamal, Azerbaijan, Paradashvili, Georgia. Тук се заформят големи битки с доста по-тежки момчета до 23 години. Азербайджан срещу Джорджия, Грузия. По-опитния в тази категория, в тази среща,
грузинецът. И победител е Грузия. Много трудно. Много трудна победа, но опитът си казва думата. The winner is Paradashvili Georgi, Georgia. Последният момент. Ето виждате как стъпа вънка. And now Fabianowski Michał, Poland, Oleszko Maksym, Ukraina. Тук ще видим представители на Полша и Украина. И победителят е представителя от Украина. The winner is Oleshko Maksim, Ukraine. And now Jela Delasha, Georgia, Panayotov Spas, Bulgaria. Тук ще видим представител на България. Спас Панайотов, да му пожелаем успех. Спас е едно много кораво момче. Срещу доста опитния грузинец, но Спас вярваме, че може. И му стискаме палци. Доста по-тежък е от него. Но за съжаление нашият представител от България загуби. Победител грузинец. The winner is Jela Delasha, Georgia. Next fight. Dan Zibelek Aidash, Russia. Sokolovski Sergey, Ukraina. Да се надяваме представители на Грузия да победи, за да изведе нашият Спас. The winner is Dan Zibelek Aidash, Russia. Служебна победа за представителя от Русия. And next fight. Paradashvili Georgi, Georgia. Krastev Jordan, Bulgaria. Още един представител на България, Йордан Кръстев. Също доста опитен. Да му пожелаем успех срещу представителят на Грузия. Thank you.
Точно преди месец Йордан стана шампион на България в неговата категория. Представителят на Грузия е доста по-тежък, но това е отворена категория. Доста оспорвана среща, доста агресия в тази среща, но за съжаление нашия представител стъпа първи отвънка и това. And next fight, Yeladze Lasha, Georgia, Danzibelek Aydash, Russia. It's first semi-final fight. Първи полуфинал между представителя от Русия срещу представителят на Грузия. Много доста оспорвана среща, но победителят е представителят от Грузия.
след съвещание съдиите се определи по едната Грузия. На финал ще наблюдаваме грузинци, двамата, което се състои след репесажните схватки. Първият репесаж ще бъде между Азербайджан и Йоан Кръстев България. Йордан е с бронзов медал от миналото европейско първенство за тази възраст. Сега ще се опита да защити позицията си. Състезателят от Азербайджан е европейски шампион за възрастта до 18 години през 2017 година. Ще бъде интересна схватка, която може да позволи на Йордан да се бори за третото място. Йордан загуби схватката по доста нелеп начин и няма да може да спечели медал на тази състезание. Битката за медалите продължава със театърът на Азербайджан. Сега пак ще наблюдаваме български състезател Спас Панайотов, който ще се опита също с печели медал. Надявам се успеха му да е по-добър от този на Спас. Но, Йордан. Спас спечели служебна среща след лекарска забрана на противника. Сега ще наблюдаваме състезателя на Азербайджан, който при малко обвиняваше Данчо и поляк. Двамата състезатели използват предимно агресивен стил с много силни техники. Се получи сериозен сблъсък, не се надявам. Състезателят от Азербайджан победи. Това е доста лесно. The winner is Feyziev Yamal, Azerbaijan. Panayotov Spas Bulgaria, Oleshko Maxim Ukraine is the first fight for bronze medal. Spas излиза в спора за третото място с представителя на Украина. Двама създатели са едни от най-тежките в категорията си. Ще бъде интересно да видим кой ще победи. Се надяваме, че това ще бъде Спас. Трудна ситуация за Спас. Опитва се да обърне нещата, но ще бъде доста трудно. За жалост загуби и остава с пето място. А радост страна съперника му.
Следващия бронзов медал ще се борят Азербайджан и Русия. Сериозни нерви от страна на азербайджанския състезател, който се надяваше да вземе медал, но не успя. Това по принцип е нещо, което не е разрешено в сумата, той ще бъде наказан невероятно. Може да бъде дисквалифициран дори. Сега ще наблюдаваме грузински финал. Двамата състезатели имат голям опит в сумото. Доста медали спечелени вече. Ще бъде интересно. Сравнително лесна победа и Грузия има своя първи шампион. Сега ще има малка почивка, за да се направи жребия за опен категорията.